Беше един равностоен матч, въпреки напрежението. Имахме една ситуация, която ако бяхме разделили в началото на матча, мисля, че матчът ще е и друга ден, но не можахме да вкараме. Все пак в такива матчове е важно да вкараш. Защо се получи такъв спад в играта след първия гол на Левски, там като че ли рухнахте? Еми, както казах, в Левски много голямо напрежение в матча, трябваше да го спечелим на всяка цена. И може би толкова, колкото влезна, наистина вече така се разколебахме. Може би в точно такива моменти няма да трябва да повярваме повече, че мога да обърнем матча или най-малкото стигнем до равен. А може да изтъписваме повече, това получихме втори гол, който вече мисля, че матча свърши за нас. Доколко с тази победа Левски вече има предимство пред вас? Левски има интересува какво предимство има. Ние са борни с топ 6, не са само Левски вътре. Имат естествено, че след тази победа имат сини гърдица пред нас. Ама ние трябва да си гледаме нас. Много се изговори за това, че си желани от Левски, от ЦСКА. Твоето мнение по този въпрос? Би ли напуснал Ботев? Моето мнение, имам договор с Ботев до 2016, никой не е търсил. Нека спрем с тези спекулации преди цял седмица слушах кой аз или кой не от колегите ми отидат някъде. Къде взимат има школи и се решават. За момента няма нищо такова, това просто бяха спекулации, може би да изкарат един или друг някакси извън форма от матча. Това са просто спекулации, това ще кажа по въпроса. Съдията повлия ли, имаше два червени картона? Сега съдията няма как да коментирам, мача го гледам отвън, като го видя отвън, тогава мога да кажа, не мога да кажа ситуацията точно има ли няма червен картон и за нас и за тях. Нека си гледаме нашия отбор, нека си гледаме представянето на нашия отбор. Знаем какво можем. Видяхме една отлична игра в Ловеч и необяснимо за мен, днес играхме коренно различно от последния ни матч. Но имаме спортно-техническо ръководство, което си направи своите анализи. Продължаваме да се бориме. Следващия матч с Славия отново е доста важен за нас. Така че няма да правиме драми, няма да правиме трагедии от една загуба. Писанията, които се появиха в някои софийски медии за интерес по страна на Левски към играчи на Ботев, може ли така да кажем, че разконцентрираха по някакъв начин играчите? Не, пак казвам, тук ние сме професионален клуб, работим с професионални футболисти, които много добре знаят, че ако има някакви такива неща, те първо ще дойдат при нас. Ние сме хората, които да ги уведомим, да седнем, да разговаряме. Категорично заявявам, че нито е имало такива запитвания от тяхна страна, нито е имало такива преговори водени за каквито и да е футболисти двете посоки. Ако Ботев не се класира в първата шестица, ще има ли разпродаване на младежи футболисти? Не е сега времето това нещо да се коментира. Идеята е да изградим боеспособен отбор, да не забравяме, че над 33 футболисти преминаха, напуснаха Ботев през това лято. Да дадем време, отново апелирам към всички, най-вече към нашите привърженици, да им дадем време, за да можем да изградим един боеспособен отбор, да не ги съдим от един и втори матч.